Здравейте, казвам се Магдалена Попова, от град Пловдив съм и съм студентка. Най-много обичам да спя и да се снимам. Възхищавам се на хората, които са себе си и са естествени. Най-добрият съвет, който съм получавала, е да бъда себе си и да не се променям. Хората не знаят за мен, че ги преценявам много бързо. Най-голямото ми постижение за момента е, че се преместих от Пловдив в София. Искам да участвам в конкурса Момиче на месеца, защото харесвам шоуто от Денис и приятели.